Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате рубриката БГ Пълководци на Военния телевизионен канал. Аз съм Георги Милков. Здравейте от мен, Димитър Недялков. Предстои да говорим за един изключителен българин от Бесарабия, допринесъл за създаването на българската държава и на българската войска, патриарха на българската войска, генерал от пехотата Данаил Николаев. Данаил Цонев Николаев е роден в южния бесарабски град Болград на 30 декември в лето господно 1852 в семейство на чисти българи, преселници от Търновско и Сливенско. През 1873 година младият Данаил постъпва в волноопределящата се рота на 54-ти Мински пехотен полк. След 2-годишна служба е приет в Одеското военно пехотно училище. Успешното завършване го отпраща да служи в Кишинев. Българското му сърце не трае робията на народа му. Излиза в отпуск и се записва доброволец в българо-руската волонтирска бригада на генерал Михаил Черняев. Бие се в сръбско-турската война от 1876 година при Гамзиград, Бабина глава и Митровица. Награден е за проявена храброст със сръбски военен орден. Когато на 24 април 1877 г. руският император Александър II обявява своя манифест за война с високата порта, Данаил Николаев от първите се записва доброволец в българското ополчение. През август 1877 г. като поручик се сражава срещу ордите на Сюлейман Паша на Шипка. Отпосле проявява героизъм в сражението при Шейново с армията на Вейсел Паша. В състава на колоната на генерал Скобелев той вдига в решителен штурм своята ополченска рота и участва в превземането на един от най-важните редути. На самия редут той е ранен в крака. Награден е с високия руски орден за храброст Свети Георги, четвърта степен. Вече майор, макар от руската армия, взема дейно участие в акта на съединението. Като най-старши офицер заема длъжността главнокомандващ на източно-румелийската милиция. Със заповед номер 4 от 9 септември 1885 година майор Николаев е назначен за началник на Търново-Сеймейския отряд. На 11 септември е повишен в звание подполковник. На 29 октомври 1885 година със заповед на Военното министерство източният и западният корпус на българската армия минават под командването на подполковник Данаил Николаев. Под негово командване сърбите са разгромени и обърнати в бягство при Цариброд, Драгоман и Пирот. За огромния си принос за победата, подполковник Николаев е произведен от монарха предсрочно в чин полковник и е награден пръв в българската армия с новоочредения орден за храброст Свети Георги. Да започнем с това, защо генерал Данаил Николаев е наречен патриарха на българското войнство? Защото на практика той създава българското войнство и това създаване, това сътворение от времето на освободителните борби на българския народ. Даже бих казал и от времето на априлското въстание, което макар и косвено се случва по времето на неговата активна воинска дейност, макар и в сръбската войска. Така че той преминава през войната между Сърбия и между Турция, Османската империя, след това преминава през Руско-турската война 77-78 година. След това е участник активен, без който съединението не би се случило, ако го нямаше в нашата история. Да не говорим за неговия изключителен принос в сръбско-българската война. И след това, разбира се, в строителството на българската армия, дори и на преклонна възраст, той взима участие в войните за национално освобождение и обединение. Наличието на такива личности и конкретно на Данаил Николаев, наистина можем да кажем предвид делата, предвид периода от време, че този човек наистина като мащаб отнесен към българската войска е, може би, равнопоставен на Георги Раковски и може да бъде наречен патриарх на българската войска. Той започва своята военна кариера в руската императорска армия, но получава отпуск, за да отиде да се включи в една война, която той смята, че ще допринесе за освобождението на отечеството, на България. Включва се в сръбско-турската война,
през 1876 година. Преди тези събития той постъпва в Руската императорска армия по силата на вътрешното си убеждение, че за бъдещето на майка България ще са необходими военни кадри. И тъй като е искал веднага да започне да служи, постъпва в 14-та дивизия като вълнопредставен, както се изписвало тогава, като обикновен войник, но само за два месеца служба става унтер-офицер. 73-та година постъпва в Одеса в военното училище като юнкер, произведен по-късно като прапорщик. Това е един период, в който тази част от Руската империя е изключително попълнена с българи. Там се запознава, между другото, и с Христо Ботев, който го запалва за идеите на освобождението. Даже иска да се запише като четник при него, но Ботев му казва: чакай, такива... Вие сте млади, изчакайте, има време за вас. Такива като вас, те са били трима прапорщици, които са искали да се запишат, но той е казал: изчакайте, България, майка България ще има нужда от вас по-късно. Тая среща става в Кишинев, ако не може да помня. Да, преди да тръгне Ботев за България. Но така се случва, че започва войната между Сърбия и между Османската империя и той иска от командира на дивизията разрешение да се уволни, за да може да отиде да се бие. Но този човек му казва: така няма да се постъпва, аз ви разрешавам двумесечен отпуск. Този двумесечен отпуск, ще видите каква е ситуацията в Сърбия, ще прецените военната обстановка, ще вземете участие в бойните действия и след това, ако се наложи, ще удължим отпуската или пък ще се върнете да продължите службата. Той отива в Сърбия, вижда обаче колко неподредена е сръбската войска. Той участва в бойни действия край Зайчар, където основно са концентрирани доброволци от България. Към 300 човека е имало доброволци. И когато сръбската армия в един момент започва да се разпада под ударите на османската войска, всъщност тези доброволци са зарязани. Той се принуждава да ги води и да ги спасява от турски плен към руски части, които са се намирали също в района на бойните действия полулегално. След което се оттегли отново и продължава службата си в 14-та дивизия в 54-ти Мински полк, за да започне подготовката и създаването на самото българско опълчение в рамките на руската армия, която започва да се готви за бойните действия. Участва и в един изключителен акт за връчването на Самарското знаме. Това знаме не е случайен символ, свързан с началото на българската войска, защото опълчението можем да смятаме за начало на създаването на редовната българска войска. Той е като командир на рота в българското опълчение, макар да се води на руска служба, и така от командира на дивизията му е зададена една от основните задачи да прокара маршрутите на бъдещото движение на основните части. Заедно с руските части пресича при Свищов река Дунав по-късно и започва бойната му кариера в тая изключителна за българската история война за освобождението на отечеството. Когато той пресича река Дунав, всъщност това е първия път, когато той стъпва на българска земя. Точно така. После, като част от опълчението под ръководството на генерал Столетов, той участва в едни символни боеве, останали в българската история като такива пламтящи кървави точки. Стара Загора, Шипка, Шейново, където е ранен. Но да маркираме основно това бойно трасе, в което той участва. При Шипка това е решителното сражение, в което е спасена войната всъщност. И това не е, нали, комплимент към нашите опълченци, това е от оперативна гледна точка, това всъщност спасява войната. Защото в много отношения руската армия отстъпва на турската армия, особено по въоръжение. Да не говорим, че и по численост. Да кажем, артилерийските единици са били с класа по-ниско от това, което е разполагала турската армия. И в формированието, което води примерно най-модерното, с което са разполагали, това е една така наречена стоманена батарея, която са успяли да спленят от турците. Иначе всичкото останало е било от старо въоръжение. Те се движат по един маршрут, който е основен маршрут на движение на руската армия. Това е от Свищов през Търново, Хаинбоаз, Стара Загора. И Стара Загора е един от първите основни сблъсъци
въоръжени, в които Даниил Николаев участва с своята рота. Той става свидетел на, както на героичната борба там, на дружината, в чийто състав е ротата, така и на турските зверства. И не само той свидетел, стават свидетели на тия зверства всички българи, които след това участват в защитата на шипченската позиция, на връх Свети Никола всъщност. И това ги кара тия хора да разберат какво е значението на предстоящите боеве. Огромно е било превъзходството на сили. Сулейман Паша е разполагал от начало с 40, след това с 100 табора войска, изключително модерно въоръжение, като стрелково въоръжение, като артилерия. А всъщност шипченската позиция те не са имали и възможност да укрепят напълно там. И той е един от хората, Даниил Николаев, които по негова инициатива събира 100 човека и тръгват из местността и събират камъни, които да им служат както за прикритие, след това и за ответни действия срещу противника. И те наистина в хода на шипченските боеве, както и Вазов го описал, камъни и дърви. Камъни и дърви. Това се случва. А той бил човека, който дава това предложение и всъщност след това уместно го използва. Лунното затъмнение е една от поличбите, може би, които съпътстват това сражение, което е, някак си го възприемат и самите бойци като знак. Свиш. Свиш, да. Справят се. Това са изключително епични боеве и просто човешкото въображение, когато се четат тези достоверни разкази на хората, участвали в тия боеве, човешкото съзнание не го побира това нещо. А след това следват и боевете при Шейново, в които задачата на ротата на Даниил Николаев е да превземе едно възвишение, където е разположена една от най-критичните турски батареи, които са имали най-големия обхват на действие. И в тази атака, която е успешна, той води лично атаката, той получава и много тежко нараняване. Бедрото му е раздробено, но въпреки всичко задачата е изпълнена. Тази могила я... Наричат на негово име. Дончо му е бил прякора, нали? Дончова могила. И тя до днес носи това название съвсем заслужено, защото там много кръв се е проляло. Но в крайна сметка те решават изхода на боя с презряването на тая могила. Не остава незабелязан. 4 са наградите, които получава за боевете при Шипка и Шейново. Лично император Александър II му връчва медал. Те са два ордена и един медал конкретно за Шипка. Освен това, след тези боеве получава и поредния чин, поручик от руската войска. Така посреща и края на войната, която е емблематична не само за България, и за неговата съдба. След войната и след освобождението на България, той започва работа в милицията на Източна Румелия. Имало е три предложения. Това е друга емблематична част от неговата биография. Едното предложение е да си остане на щат в руската войска, като запази всички привилегии. Той е имал много привилегии. Заплатата му е два пъти по-голяма от един редови поручик в руската армия. Второто предложение е да остане пак като руски офицер, но в румелийската милиция. И третото предложение е било да остане в милицията като редови поручик от българската войска. Няма съмнение какво Няма той съмнение. Избира. Не е искал да бъде зависим от заповедите на своите руски командири. От 1880 година той, получавайки поредния чин щабс-капитан, но вече от българската войска започва да служи в източно-румелийската милиция. Когато е трябвало да посрещат в Пловдив Богориди генерал-губернатора, той публично е казал, че ако го види с вес, няма да му се представи, ще се обърне и ще напусне посрещането. И това като че ли става достояние на Александър Богориди, когато е пресякал границата с Трена, и това е било емблематично, чакали са го, те първо там са го чакали. Даниил Николаев е гледал как се покаже. Нарочно Богориди се е показал гологлав. А след това е взел твърдото решение, че като слезе на Пловдивската гара, ще бъде с калпак. Като символ на това, че уважава желанието на основната маса от населението на Източна Румелия да се припознае като българско население. Това спечелва до голяма степен уважението на Даниил Николаев. Нещо, което му предлагат през 1885 година организаторите на обединението,
е да се извърши държавен преврат. Той отказва. И всъщност той е в основата на градежа на този много тънък интелигентен план за обединение, безкръвното обединение на двете държави. В цялата биография на този човек ще видим как при изпадането в трудни ситуации всъщност той избягва конфликтите, избягва кръвопролитията, след това и в обединената българска държава и в крайна сметка излиза от ситуациите по един изключително оптимален начин. Така и при съединението и той се възползва от благоразположението, назначили са го, почва учение през 1885 година, едно голямо учение на източно-румелийската позиция, имало отбраняващи източния корпус, така наречен, който е бил в района на Стара Загора и Пловдив, Пазарджик, западния корпус, който е бил атакуващи. Всъщност, западният корпус му го придават на него в подчинение, командващия на милицията в Източна Румелия, както и му задава началото на тези учения. Началото е зададено на 6 септември 1885 година, което определя в неговото съзнание и датата на обединението. Това всъщност е обяснението, защо съединението на България с Източна Румелия се случва именно на 6. На 6 септември. Просто тогава е бил деня за маневри. За маневрите и този важен за държавата процес. Въпреки руската съпротива, въпреки това, че османските власти са се усетили, нещата са били подредени по такъв начин, че да се случат и това да стане по безкръвен начин. Има само две жертви. Един българин убива друг българин, шефа на пощата в Пловдив, но това е било просто случайен инцидент, който е недоразумение. Тъй като той е човека, който командва въоръжените сили тогава, реално ключовата роля е негова, защото нещата биха могли да се случат и по друг начин, но така направен плана, така задействала се тази машина, стига наистина до момента, в който те рано сутринта призори влизат, превземат конака и на практика цялата власт в Източна Румелия. Тогава има един момент, в който руския военен аташе, Чичагов, идва и му казва: господин майор, това не е волята на царя. Но той му отговаря: господин подполковник, пред лицето на фронта на революционната армия, вие не можете да ми говорите с такъв език. Да. И го праща да си ходи вкъщи. Да. Следващите действия са много умели, целесообразни. Обявява мобилизация от 17 годишни до 55 годишни в Източна Румелия да бъдат мобилизирани. Отзовават се над 25 000 човека. Така се попълва до голяма степен войската. Той ги праща на юг, защото смята, че оттам ще дойде заплахата. Оттам смята, че Османската империя ще атакува, но всъщност врага се оказва на съвсем друг фронт. Да, да, да. Но преди това има нещо много интересно, което е характерно за описание на духа на българите от това време. Значи отварят складовете и гледат, няма нищо, няма дрехи, няма храна. А тези хора трябва да бъдат хранени, трябва да бъдат облечени. И той фаща файтона и отива в Сливен. И се обръща към сливенските еснафи, както и хората от околностите, и събрали се там, и казва какъв е проблема и ги моли за помощ. Всичкото население се включва и за нула време ушива 30 000 униформи за българската войска. Събира се храна. В крайна сметка подходът е системен. Ти трябва да ги организираш, да ги въоръжиш, да ги храниш, да ги облечеш. И той прави един емблематичен парад пред княза в Ямбол, който показва, това е демонстрация на мощ, нали? Че можеш в крайна сметка да извадиш тия хора и да отбраняваш българската граница. Но всъщност врага се оказва отзад и ни забиват нож братята сърби. Никой не е очаквал. Макар че се е чувало, че краля, сръбския крал Милан се готви за някакви такива действия. Мерак е имал към западни български територии. Негласната подкрепа на Русия? Разбира се, да. Която не е одобрявала. Защото по това време се разбира, че Австро-Унгария никога не би причинила нещо лошо на млада България. Изказват се посланиците на Италия, на Франция. Никой не казва, че ще посегне на обединената българска държава. Единствено Русия
И явно там има също усилие, последвано и от оттеглянето на руските офицери на командни длъжности от българската армия, така че да може да бъдат създадени условия за победа на сръбската армия на новосъздадения оперативен театър на войната, нашите западни граници. И така, майор Николаев от южната граница отива в Сливница. Него го произвеждат вече подполковник. Княз. Да, той вече е станал подполковник. И още в началото разбира, че това е човекът, на който може да разчита, защото нали, говорихме за патриарх на българската войска. Той е демонстрирал вече не един път забележителни нива на интелект при планирането и провеждането на каквито и да било оперативни действия. Първо съсредоточаване на източната граница, а след това самия Даниил Николаев е организатора на тази преддислокация, която е забележителна. Но отбраната в решителния етап, контранастъплението към западната граница, прочистването на българската територия, разгрома на сръбската армия и след това стигането до Пирот е всъщност планирано точно от този човек и проведено по един блестящ начин. И тази война сръбско-българска, която ще постави фундамента на тази силна българска армия в бъдеще. След войната, младият полковник Николаев взема дейно участие в политическите борби за надмощие между русофили и русофоби. Той осъжда категорично военния преврат срещу княз Александър Батенберг, организиран от офицери русофили. Регентският съвет го предлага за поста и той е назначен за военен министър. В обстановка на терор и остра политическа конфронтация, по негова заповед военните формирования, участвали в преврата, са разформировани, а бойните им знамена изгорени. След избора на Фердинанд I за български княз, Данаил Николаев напуска поста военен министър и е назначен за негов военен съветник. На 14 февруари 1891 година е повишен в чин генерал-майор и е назначен от княз Фердинанд за инспектор на пехотата. Малко след това, по лични причини и заради накърнената си чест, си подава оставката. Като запасен генерал, Данаил Николаев оглавява Върховния македонски комитет. Не възприема революционната тактика и стратегия и четническата борба в Македония на Гоце Делчев. През 1897 година той подава оставка като председател. На 15 ноември 1900 година е повишен в звание генерал-лейтенант и със заповед на княз Фердинанд отново е върнат в армията с назначение за княжески флигел-адютант. През 1907 година за втори път е назначен за военен министър. Участва с правителството и княза в паметния акт на обновяване независимостта на България на 22 септември 1908 година на историческия хълм Царевец в Търново. На 19 май 1909 година е първият български офицер, произведен в най-високото звание в българската армия – генерал от пехотата. Ръководи подготовката на българската армия за предстоящата Балканска война. Остава на този пост до 1911 година, когато окончателно излиза в запас. Но да, отидем на събитията след това. Неговото първо министерстване е преврата срещу княз Александър Батенберг, неговото участие в гоненията срещу превратаджиите, после след контрапреврата. Събития, в които той е трябвало да взима трудни решения, защото той трябва да се обърне срещу хора, които са били негови бойни другари. Атанас Узунов, Лимпи Панов, Димитър Филов, бащата на бъдещия премиер Богдан Филов. И да ги осъди на смърт. Но за него те вече не са били бойни другари, те са били предатели на отечеството. Между другото, да кажа и това събитие, той спира войската пред Пирот, нали, да събере силите и за да може с малко жертви града да бъде превзет. Пак има едно събитие, свързано с един страхотен звездопад, който е направил впечатление на всички. Това се описва от историците. И по време на наблюдението, когато се информират групировката на това събитие, му предлагат ученическия легион, в който участват и бъдещи генерали, за които ние сме споменали, също да влязат в бойните действия, за да се учат. Но Даниил Николаев отказал, защото е казал тези млади момчета, не трябва сега да виждат толкова ясно смъртта с очите си,
Те са нужни на България в бъдещите войни за национално освобождение и обединение. Повтаря съвета на Христо Ботев към него самия. Да, може да. Сигурно този урок му е влязъл в главата и той не го допуска това нещо. И след това, когато говорим за събитията, свързани с преврата, всъщност преврата го е заварил в Виена. Вследствие на раните, които е получил в освободителната война 77-78 година, той има много силни болки в крака. И го пращат да се лекува в Виена и там той разбира по един много странен начин. Чукат му на вратата и му казват за преврата. Когато отваря вратата, той не вижда никой, но бил е така по пижама, облича се и тръгва към България. Тези събития, за които говорим всъщност и с осъдителните присъди, се извършват с негово отсъствие. Той не е взел участие в тях, но когато става въпрос за наказания на войнски формирования. Той има там една негова резолюция. Щом ги осъдите, разстрелвайте ги незабавно. Ами да, някак си не е стоял далече от тия събития. Когато опира до него като главнокомандващ, той е постъпил изключително мъдро. Не знам дали е изучавал чужди опит. Той е разформировал частите и формированията от българската армия, които са взели участие в преврата. Те са закрити, няма ги. Техните знамена са изгорени. Изгаря знамената, но на хора не посяга. Всъщност в историята на военното изкуство има два случая. Единият е на генерал Блюхер след битката при Ватерлоо, когато изгаря знамената на полковете, които отстъпват. И втория случай в световната история, това е изгарянето на войнските знамена на тези разформировани български части. Той това го е направил като жест, наказва, но не пипа хората, запазва хората. И другото, когато е станало брожението във военното училище, за да избегне кръвопролитието, той обгражда с първи софийски полк. Военното училище постъпва по същия начин, разоръжава състава, младите хора, да не се лее кръв, но след това ги запазва. Така се преодолява тая криза, което показва и че това са действия на един изключително мъдър човек. За съжаление, княз Александър Батенберг, който много разчитал на него, абдикира. Идва нов княз, нов управител на България, към когото той като че ли не питае приятелски чувства, но той е от тези офицери, който остава, може би, един от най-уважаваните от самия Фердинанд. Какви са отношенията, ако можем така да минем бързо през годините? Противоречиви са отношенията. Той даже подава оставка в един момент за незачитане на войнското му звание, защото е бил по-старши, пък са представили преди него друг, той не се колебае, подава оставка, като демонстрира отношението към княза. Но Фердинанд е бил хитър човек, дипломатичен, знаел е ролята на Данаил Николаев в българското общество и много често след това се възползва и като съветник в продължение на години, нали, ако трябва бързо да го кажем, и като военен министър, и то в много ключов момент, когато българската войска е трябвало да се готви конкретно за бъдещите войни за национално освобождение и обединение. Говоря след Михаил Савов, до 11-та година той е военен министър, като през това време той получава и съответните войнски звания, генералски звания, без забавяне, както и съответните награди за дейността, която е вършил в войската. Дейност, свързана с изграждането на българската армия. Трябва да отбележим и още един бляскав момент в неговата кариера. Всъщност той е военен министър в правителството, което обявява независимостта на България през 1908 година. Да, и е организатор на първото честване, едногодишно честване, имайки предвид важността на това дело. През 1936 година той получава най-високото отличие в България. Орден Свети Кирил и Методий от цар Борис III, на когото той е много близък и е поканен от царя следващата година през 37-ма да стане кръстник на новородения престолонаследник княз Симеон. Да, това е изключителен жест, защото ние говорим само за неговите действия като генерал на служба, нали? Но трябва да знаем, че той имал изключителни заслуги към осъществяване на националния идеал, обединението на България. В рамките на 3 години той е бил председател на
Върховния македонски комитет, върховистите така наречени, които са работили за делото на обединението на майка България. И всъщност, когато царя Борис III награждава, той задава и парадигмата на бъдещите действия на българското правителство в очертаващата се сложна ситуация на Втората световна война. Т.е. че българската държава в лицето на държавния глава, той върховен главнокомандващ, както и на българското правителство, ще се стреми да ревизира Ньойския мирен договор и да започне политика не само за възраждането на българската армия, което е факт от 37-ма година, но и по отношение на политиката за присъединяване на изконни български територии към майка България. Забележителен факт е, че този човек, макар и на преклонна възраст, е взел участие в Балканската война и след неговото окончателно напускане на армията през 11-та година, все пак го мобилизират и го назначават в Ямбол, на Ямболски оперативен район. Това е изключително важно, защото точно в този град става разпределението на ресурсите на държавата. Има и едно негативно събитие в неговия живот, 1925 година, когато полковник Николай Николаев, неговия любим син и единствен син, загива по време на атентата на този млад офицер. Се е гледал като негов наследник, като изключително перспективен мъж, който е имал и войскови опит, но заедно с много български военни загива в атентата Църквата Света Неделя. Важното е, когато говорим и което много отношение на много хора ще се стори странно, като българин, който е дошъл в Бесарабия и получил е образование в Руската империя, отличаване с много награди, с руски... С български, с сръбски. Османски. Всъщност султанът, срещу който той се е бил два пъти, го повишава в източна Румелия. Този човек се оформя като русофоб и когато започва Втората световна война, той приветства присъединяването на България към Тристранния пакт и възможността България да се обедини, защото през неговото съзнание това е осъществяване на националния идеал и той така е си и отива от този свят през 1942 година като човек, който е доживял на такава преклонна възраст, близо 90 години, обединението на майка България. Той си отива, може би, щастлив, точно, за разлика да. От много други герои, за които сме говорили. Той има едно достойно изпращане. Той не умира забравен, не умира някъде изоставен, самотен, беден. Деня на неговото погребение е, по кадрите, които са останали до наши дни, е изключително впечатляващ. Цялото опело и въобще поклонението, което се извършва тук в тази сграда, в която в момента се намираме. Траурното шествие, което е водено лично от цар Борис III. Цар води, да. С начало, след него върви един траурен лафет, теглен от 6 коня и въобще цялото воинство, всички родове войски, които минават през цяла София, центъра, през военния клуб, по цар Освободител. Това е грандиозна манифестация и на гробищата отново манифестация пред честта и паметта на този истински български воин. Всички родове войски маршируват пред ковчега му. Всъщност, достоен край. Аз не съм гледал погребение на български генерал, подобно погребение на български генерал, както това на генерал от пехотата Даниил Николаев, което е абсолютно заслужено предвид това, което е направил за държавата и за българската войска. Това беше всичко от днешното издание на БГ Пълководци. Очаквайте ни следващия път. Ще говорим за един изключително мъдър български генерал в основата на планирането на военните операции в Балканската война. Това е генерал Иван Фичев.